Какво точно искаш да ни кажеш? Първо ще отдавам славата на Святата Троица. Мили брата и сестри, повярвал съм 87 година и наистина благодаря на Господа. Господ му отказа от цигарите, Господ му отказа от алкохола, защото Бог прави човека добър, културен, внимателен и така нататък. Трябва да бъде от разумните. Мили брата и сестри, ще ви кажа едно свидетелство, защото наистина трябва да бъдем кратки. Когато живях с Божията помощ в София и бяхме на общение с братя и сестри, и когато излизаме, аз излязах с голяма благодат. И обичам, когато съм на път, да не говоря много, обичам да чувствам благодатта на Святия Дух, защото благодатта е много сладко нещо, много хубаво. Казвам се Колю и съм от град Трябол и ще продължавам със свидетелството. Когато излязаме общението... Тябол ми казвам? Да. Но това свидетелство е в София, защото и в София живях 15 години или 16 или там. И както си вървя и така тихичко се моля вътрешно и чувствам благодата, и някъде на 50 или 60 метра ли, чувам хората казват, понеже Словото ми помогна и ми напомни за това, преди Словото беше за възкресение. И чувам глас на 50-60 метра. Жената умря, казва. Жената умря. Жената умря. И спрях се. И през това време чувам глас ми говори. Иди, моли се и аз ще го дигна. Иди, моли се и аз ще го дигна. Но Словото Божие казва, дечица, изпитвайте духовете, защото много антихристи излязаха и най-различни излязаха. И почнах да изпитвам духа. Господи, ти ли ми говориш, моля ти се, ако не си ти, Господи, примерно го този дух, моля ти. Така продължих да се моля. Още веднъж ме казва, иди моли се и аз ще го дигна, иди моли се. Пак продължавам да се моля, да изпитвам духовете. И той знае, че аз се съмнявах дали те ми го, защото твоя Бог и моя Бог, той знае всичко. И ми каза, не се съмнявай, аз съм Бог Аврамов, аз съм Бог Исаков, аз съм Бог Яков. Иди, моли се и аз ще го дигна. А думите на Господа са силни, думите на Господа са верни, думите на Господа вършат чудеса. И като отидах, мили брата и сестри, там на място, където бяха хората, казах, хора, защо плачете? Вие не знаете ли, че имам жив Бог, Исус Христос е мето. Ако обичате, нека се помолим, ако е Божията воля, Господ може да я дигне. Жената беше паднала по гръб, мои мили брата и сестри. Без да диша, без очите й бяха затворени всичко. И като почнахме да се молим, мои мили брата и сестри, Господ е само истината и истината говори. Господ никога не лъжи. Почнахме да се молим и по едно време виждам краката и почнаха да мърдат. След това Господ почна да размърда ръцете и след това Господ и отвори очите, мои мили брата и сестри. Господ наистина каже ли нещо, Той го прави, нека слава да бъде на името Му. Мои мили брата и сестри, главният лекар на целия свят, Исус Христос, Твоя Бог и моя Бог, върши големи чудеса. Зато и умолявам нека в това усилено време да пребъдваме в Господа, да славим Господа и докато дойде земният лекар, моя и вашия главният лекар на целия свят, който дава мъдрост на лекарите как да изцеляват, той го възкреси. Отдавам всичката слава на Исус Христос, на Святия Дух и на моя Бог. Слава и слава, само на Него да бъде слава. Алилуя. Амин. Добре, има много свидетелства, които Господ ги направил за по-нататък. Аз обичам да славя моя Господ, съм ревностен за Господа. Умолявам ви, ако обичате, молете се и за мене.
за моите нужди и с Божията помощ и аз ще се моля за вашите нужди, за да може един ден да се видим в царство на Господа. Бог да ни благослови всички. Амин.